Majko mila, prokarala je treba през басейна ми, ужас. Уляля. House Flipper добавиха къща за Хелуин, която аз обаче така и не оправих. И мисля, че е време да го направим. Нищо, че най-вероятно скоро ще добавят и коледни, докато все още това не се е случило, да оправим хелуинската. Здравейте, здравейте и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Както виждате отясно, вече са започнали и с тежките реклами на House Flipper 2. Така че очакваме следващата година. Преди обаче това да се случи, вие ако желаете още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Влизаме, отиваме на лаптопа. Майко мила! Изведнъж са ми пратили супер много животни, за които да се грижа. Имаме мишки, гущери, папагали и то различни видове. Въи! Бре, бре, бре. Това защо го нямаше преди? Рибки? Я да ги разгледаме. О, тази е готина. Между другото, във влога от Англия може да видите невероятни видове риби. Ако го изгледате, а линк към него ще откриете долу в описанието или в пиннатия коментар. Ау, имаме змии. Добре, както и да е, нас това вече не ни вълнува. Имаме къща влак. Къде е хелуинската? А? Стая 404. Като разбрах, че даже има и една много готина екстра в тази стая. Или къща. Не знам какво е. Или апартамент. Не съм сигурен, едностаен ли е, двустаен ли е, колко е. Но сега ще разберете. Та започваме! Думът е обладан. Но те могат да махнат проклятието, ако ние решим. И дали желаем да играем с страшни неща вътре? О, разбира се, не съм уплашен. Здрасти, Чочко. Това само се отвори. Нещо се щупи! Можем ли да махнем духовете вече? За първи път ще правя ремонт на обладана къща. Шиш! Добре, нали знаете, че това нещо мога да си го запазя за себе си, ако реша? И да не го продавам. Така че... ще бъде май доста яко да си имам обладан дом. Как мислите по въпроса? Чакайте тия отверки само да ги наредя. Тези кутии ще ги сложа... така всъщност е добре. И в това помещение... оу! Трябва да оправим тока. Въпреки, че няма да пускам ток. За жалост не мога да го продам. Тия мръсоти по тавана мога да ги махна. И то като гледам, това ще бъде. Всъщност... и двете ли са закачени? Ами да, ми... а, тази кутия да. Махнах я, добре. И този килер ще остане по този начин. Това куче как не умряло сега, не знам. Вратата се отвори сама. Яйкс! Тук някой е повръщал много тежко. Определено тази пица не му е понесла. Поради някакви причини... играта не ме кара да продавам никакви предмети за момента. Има само бокуци за изхвърляне. Ето така. Тези тук. Тази дъска. What? Що не ми дава да я маркирам? Това нещо е бъгнало. Ужасно! Днешното видео достига до вас с подкрепата на World of Tanks. Безплатна игра с танкове, където може да се шибате с ваши приятели или непознати. Нея може да намерите над 550 вида танкове. Нещо, на което играта най-много набляга, са реалистичните физики, които ще може да забележите веднага, щом започнете да играете. А, и разбира се, масивните битки не остават на заден план. Както вече казах, играта е напълно безплатна, а вече е достъпна и за конзоли и телефони. Също така, една голяма новина за World of Tanks през декември. Тя е, че за празниците ще можете да получите два нови персонажа. Арнолд Шварценегер и Мила Йовович. Те ще ви очакват веднага, щом свалите играта. Разбира се, ако желаете да получите и първоначални бонуси, може да свалите играта от линка долу в описанието.
сваляйки играта от него, директно получавате британски премиум танк, а именно Excelsior. 250 000 кредита, 7 дни премиум акаунт, 3 премиум страшни танка, които ще може да използвате всеки един от тях в 10 битки. Този бонус важи само ако си изтеглите играта от описанието и акаунтът ви е нов. Още един път огромни благодарности на World of Tanks, че подкрепят това видео. Вие, разбира се, може да си изтеглите играта от описанието, така подкрепяте мен и канала ми. А сега ви пожелавам приятно гледане. Знам кой го е добавил, но определено го бъгнах още повече. Така, чайте да го подпръдо стената да се знае. Тази мивка е в потресаващо състояние, не може да бъде изчистена. Тук има щупена чиния. Това се чува в началото. Гости ли имаме? Тия обувки ми ги дава като нещо за премахване, но не може да бъде премахнато. Доста интересно. Стар телевизор, който не може да бъде пуснат. Едно малко брадво да спа с него. Аз съм окей да го взема да спа с него. Тия бутилки да ги разкарам. Ето така. Свещник. Включен. Още някакъв букук ми дава, че има тук. Къде обаче? Чинията или? Аха, ето това. Тази чиния, нека дойде насам. Този свещник и тази дъска трябва да бъдат леко оправени. Така. Добре, красота. Много добре бих казал. Така леко разместени са много добре. Това може да бъде пуснато. Погледнете само колко крипи обстановка. Здрасти, Чочко. Да отидем в другите стаи. Какво имаме тук? Телефона! Ало? Не, аз съм този, който флипва къщите. Тя си гледа работата. Чао. Това трябва да го разкарам отгоре. Леглото няма да го оправям, защото така ми изглежда по-готино, знаете. Holy shit! Каква беше тази свещ за бога? Тук няма нищо друго за оправяне. Може би само ето това да го завъртим. Чочко, кажи ми, че ти си обул обувките и си направил тия стъпки до тука. Мале, ако са добавили джумпскерове в играта, ще бъде брутално. Шиш! То маняк е наакал целия диван. Той не може да се изчисти. Даже лампата е откъртил. Хаусвипа трябва да започнат да правят и страшни игри, ми се струва. За момента нещата са много добре. Айде бе, рицаре, върви ме, пази. Така, това огромно петно е изчистено. Това във ваната обаче, яйкс, не може да бъде почистено. Така, тук ми дава да има още едно. Махнах го. Е, добре, аз изчистих абсолютно всичко. И сега какво правим? Това ли беше обладаното на обладаната стая? Така да е, апартамент. В килера няма нищо. Дайде да потърсим някакви страшни чудеса. Няма. Предполагам са добавили някакви такива декорации. Да. Хелуински бисквитки. Така че имам идея да направим обстановката още по-хелуинска. Така или иначе тази къща ще остане за нас. Най-вероятно и с цялата мръсотия вътре. Само тези ли са хелуинските? Ао не. Имаме и това нещо. Плашило. Което... Чакайте да видя къде мога да сложа. Ох, телевизора ме плаши. Твоята семка. Това пашило? Не.
По-скоро в коридора. Ама не ми дава да го сложа близо до стената, което е проблем. Тази лампа ще дойде насам. И това плашило като го завъртя. Оп, идеално. Пускаме го. Лампата ето така, мога да я изгаса. Охо-хо-хо. Обстановката стана наистина доста крипи. Имаме обаче доста голям избор на тикви, като можем да добавим ето такива. Я гледайте сега. Опа. Добре, това ще бъде до тук. Готово. Three hours later. Готово. Включваме. Гасим фенера и... Добре. Мисля, че стана много добра обстановката. Само ако може от телевизора да не ми бъгва така, щеше да е супер. Имаме ето тази тиква. Цветята отгоре няма да ги пипам. То основният цвят не може да бъде сменен. Тази много ще пречи, ако я поставя тук. Някъде така трябва да бъде сложена, обаче аз не виждам. Чакайте малко. Пускам я. Охо-хо-хо. Рекси, пази се, ще те изяде. Това... Заради нещата вътре не може да бъде преместено. Да го дръпнем малко насам. Даже тия брати по-добре да са отгоре. Ай, то пък не може. Ей така. По-зъл вид да придава. Това нещо може да бъде вкарано вътре. Тиквата да бъде сложена по-хубаво ето тук. Даже не знам на къде да свети насам. Айде насам. Пускаме. Добре. Оу. Имаме фенерчета. Може да бъде поставен един тук. Да бъде заменен с тази лампа. И ето тук. Често казано, не знам защо в началото изобщо ме питаха дали желая да има духове, като то не са дори страшни. Добре, тия врати определено все още ме стряскат. Едно тук и едно тук на входа. Хо-хо-хо! Добре. Това е год. Определено. Мога да седна. Да видим какви други хелуински неща играта може да ни предложи. Можем да сложим една зла патка. Нищо не пречи. Ей, тука върху телевизора. Патка демон. Дори може да свети в червено. Хи-хи. Майко мила, те толкова много неща са добавили, че... Оооо! Хелуински прибори! Чайник! Който е с дръжка от крило на... прилеп! Ау да! Защо не? Салфетка с някаква вампирска дръжка ли какво е? Това е брутално! Ще сложа една ето така на масата. Добре. Очаквах наистина доста по-малко неща. Чашка, ето тук. Нека са две чашките. Че така или иначе оставих само една бисквитка. Хелуинска. Поне да има две чашки. Подобавили са фитнес уреди? Това нещо съм го пропуснал. Хо-хо-хо-хо-хо. Мисля, че една резачка би била... много добра украса. Ето тук да речем. Или... Жалко, че не мога да я кача някъде. Е така да я окача на стената. Ако можех и да я включа... Мисля, че и едно нощче няма да бъде зле да бъде оставено. Все пак наистина има духове в къщата. Тъй, че... Въпреки че сложа едва ли ще успееш да го убиеш, де. Можем да добавим такива бункерски лампи. Ето така. Да продадем тези. Я да видим. Добре. Само за тук, разбира се. В останалата част ще бъде толкова тъмно. Можем да добавим бутуши. Ох! На входа ето така два чифта. Противогазна маска.
която да седи на масата, все едно някой е носил. Или пък не съвсем. Играта май няма да ми позволи. Игра! Аха, трябва да стърчи лекичко, ясно. Добре, ето така. Кучето ще получи удар. Шахта, която може да бъде поставена в центъра на ситуацията, а именно ето тук. Обаче малкият чочко трябва да се мръдне. И ще оставим ето тук, стой и не мърдай. Иначе шамари. Трябва да поставим шахта. Опала, готово. Изкуствена врата можем да добавим, ако не се лъжа. Не. Но пък... мога да заменя тази врата. Готово. Изи пизи. Супер стана. Едно ето такова. И един пистолет предлагам да добавим на масата. Като за финална обстановка. Въпреки че това не е много хелуинско. Имаме бухалка, която може да бъде закачена на стената. Тя си е вече наистина от хелуинското DLC. Или там каквото е. Този часовник ще заменим другия. Като цяло не са добавили кой знае колко много хелуински неща. Основно аз успях сам да си направя обстановката хелуинска. С разни глупости, които добавих. Това духче. Ще го сложа тук отзад. Да се крие. Има го в различни цветове. Ковчег, който за жалост няма къде да поставям. Клонска маска. Тя е за стената. Ето така. Това вече е гадно наистина. Свещник имаме. Това отново е за стената, но... тук ще мога да го сложа. Още един ковчег. Абе, мисля, че в дрешника имаше място. Ще съберем ли ковчег? Ако продам това... Их, демит! Само го продадох. А другия? Няма да стане. Не! Нищо да е живи и здрави. Оу. Един е такъв искам да добавя тук. И един тук. Параги. Абе, стана си крипи обстановката, ако питате мен. Особено с ония клон долу. Това може да бъде закачалка. Ето така. Три закачалки за якита. Не знам кой си би, не знам кой би си оставил там якито дел, но това е друг въпрос. Имаме гроб, който гроб ще бъде ето тук зад всичко. Идеално. И останалите не мисля, че са подходящи. Еми толкова, да не пренатъпваме нещата. Колкото можа го направих, надявам се да ви е харесало. А сега е време да се прибираме вкъщи. Чакайте, че аз... от толкова много къщи, дори не помня коя е моята. Имам и кралство. Това пък кога съм го взимал? Не знам, няма значение. Та до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още епизоди на House Flipper, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линка в всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Майко мила, прокарала е трева през басейна ми. Ужас. Бай-бай и до скоро!